Здравейте хора, аз съм Нари и в това видео реших да ви покажа отново What's on my back challenge, но този път не е като предишното ми видео, което е за ученическа чанта, а за малка ежедневна чанта, която я използвам, когато излизам с моите приятели и близки. Тя, както може да видите, има една дълга дръжка, която се регулира. Отзад няма джобова, отпред само има един малък джоб, един голям и отзад от вътрешната страна има още един малък. Малка е, но побира учудващо много неща. Започна от външния джоб, в който по принцип държа карта за автобуса, един химикал и ето такова нещо. Ако ще видите какво е това, да го наречем гъбка. Но всъщност това е за отпред на екрана на телефона, когато е нацапан от пръсти. Всъщност с ето тази гъбка се почиства много лесно отгоре и става безупречно. Идва ред, разбира се, и за най-големия джоб, в който естествено съдържам и най-много неща. Като на пред принцип си изкарвам моят телефон, но тъй като той в момента се зарежда, тук е само кълъв му, на обикновен кълъв, който е активен, т.е. като го отвориш, автоматично се включва. Ако се чудите какъв е моят телефон, моят телефон е Samsung Galaxy S7 Edge. И това е кълъв, който използвам и наистина добре предпазва. Но нещо, което изкарвам от чантата си, е червилото, което ми е на Golden Rose. Казвал съм за него и преди, 07 номер. Може да видите, надявам се да фокусира. Така, 070 Velvet Matte. Показвала съм ви го и преди. Ето, като един бьюти гуру. Аз ще го използвам, тъй като при пиенето на вода и яденето навън, естествено, червилото се маха, затова си го обновявам. Друго нещо, което съдържам е ето този тефтер, който е моят тефтер, в който аз си записвам всички ангажименти, които имам. И да, като цяло е това. Имам, в принцип, доста. Те няма да ги показвам, защото все пак е прекалено лично. Но, наистина имам доста ангажименти, свързани както в училище, така и най-вече извън училищни дейности. Може така да ги наречем. И така. Друго нещо, което искам, са, разбира се, сухи кърпички. И ни мокри кърпички, които задължително седат в моята чанта, защото навсякъде се случва да се изцапиме нещо. И това е много добър случай. И разбира се, си изкарвам и моя портфел. Смятам да си купувам по-малък за тази чанта, но за момента този се побира вътре. Така че нямам против това. Показвала съм го и преди в моето видео за What's on my school bag challenge. Ето, така изглежда. Всякакви карти имам вътре. Това е кърпичка, с която вътре понякога си прибирам телефона, когато съм извън малки чанти. Си прибирам вътре в това. Тук имам още разни карти, детелинки. Изобщо много. Портфелът ми е на Tommy Hilfiger. Тук вече малко се изтри, тъй като ми е от, може би, 2 години някъде. Година и нещо. Някъде. Много-много хубав. Ако го има още, сигурно си купа някаква негова подновена версия. И последното нещо, всъщност, е ето този малък джоб. Ето тук, в който аз не държа нищо. Всъщност, рядко се случва там да държа пари, примерно. Когато съм без портфела, аз съм е така просто, защото има и такива дни, си държа там парите, но по принцип не го използвам за нищо. И така, това беше видеото ми, какво нося в моята ежедневна чанта, когато излизам някъде навън. И не забравяйте, ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видео.